Доктор Матеева, каква е яснотата, по-голяма ли е вече за апарата за даряване на плазма от преболедували COVID? Днес министъра на здравеопазването обяви, че ще има в Стара Загора. Чакам официалното разрешение от министъра. Апарата вече е в София. Другата седмица ще бъде при нас и се надявам седмицата от седми да започнем вземането на реконвалесцентна плазма чрез плазма фереза. Другата новина е, която може би е по-важна към момента, че от следващата седмица ние ще започнем кръвовземане от стандартно даряване, да приготвим така наречената реконвалесцентна плазма, т.е. не чрез плазма фереза и чрез апарата, за който толкова много си говорим, а от стандартно даряване, т.е. от дарители на цяла кръв, които трябва да отговарят на, освен на критериите за кръводарители, да бъдат преболедували COVID-19, да представят пред нас положителен резултат от PCR и да бъдат минали 40 дни след него и пристъпваме към даряване. А какъв е капацитета, евентуално нещо, подробности, може ли да ни кажете, с записване ли ще става? Капацитета тук не е ограничен, не, няма да става с записване. Капацитета ни е в рамките на работния ден, като при един нормален работен ден са стандартни дарявания. Не е както при плазмаферезата, няколко единици на ден, така че се надявам да има желаещи и да успеем за кратко време да направим едно депо за реконвалесцентна плазма. Вие казахте, че направихте козметичен ремонт, очаквайки този апарат, за който говорим вече. Свършихте ли дейностите? Обучихте ли хора? Ремонта приключи. В момента колега се обучава в София. Другата седмица ще получим апарата. На место с самата инсталация ще проведат самата фирма доставчик обучение на място. Да. И след като мине инспекцията на нашия компетентен орган в лицето на ИАЛ, започваме самото даряване чрез плазма фереза. Но до тогава си мисля, че ние ще натрупаме така доста плазма от дарителите на стандартно даряване. Има ли срок тази акция, която обявихте за кръводаряване от понеделник? Циклично ли ще бъде или за перманентно? Не, така? Няма срок. Така. Те ще си бъдат дарители на реконвалесцентна плазма, само че от цяла кръв, не чрез плазма фереза. Няма срок.